До максималната оценка 30 се приближи най-много до сега Ирина Чашчина с 26,050. Предполагам, че ще протестират от лагера на Беларус, тъй като и третата рускиня Олга Капранова получи по-висока оценка от тези на момичетата от Беларус, 24,450. Сега първото българско участие за турнира за Световната купа Елизабет Паисиева. През този сезон след световния шампионат в Будапеща миналата година